След номинацията на Мария Габриела за премиер, още утре тя започва преговори с политическите сили в парламента. Това са късните новини на BTV. Аз съм Полина Гергушева. Вижте акцентите в емисията. Трети ден на протести, след като 18-годишен шофьор блъсна млада двойка на пешеходна пътека на булевард Сливница и противоречие между МВР и общината за мерките на пътя. Изпитвам празнота. Това е което изпитвам. Ново напрежение между първите две коалиции за датата на първата среща с номинираната за премиер Мария Габриел. Ще има ли следваща стъпка в преговорите? България с писма до евроинституциите, след като евродепутат Андрей Ковачев не беше допуснат да влезе в Северна Македония. Кой е най-желаният ерген в пазарджишкото село Калугерово? Жене само по пъченето, няма никакви семейни задължения. Трети ден на протести след катастрофата с две жертви на булевард Сливница. Хората настояват исканията им да бъдат изпълнени и дават заявка да блокират движението всяка вечер. Протестите предизвикаха напрежение между столичната община и МВР. Репортаж на Ивелина Драгнева. За подкрепа и с надежда нещо да се промени, след като преди година губят 20-годишния си син в катастрофа, предизвикана от пиян шофьор. Затова Христина и съпругът ти са на протест всяка вечер. Един пил и другиран губи и избяга. Дойдох да бъда съпричастна с тия хора. Тази вечер движението на автобусите символично се спираше от протестиращите. Но хората не са съгласни с това, което се случва в държавата. Влюбена, добра и усмихната. И завинаги на 24. Сестрата на Ани я чува за последно миналата седмица. Изпитвам празнота. Това е което изпитвам. Празнота, гняв. Какво означава да изпитвам гняв? Станалото е станало. За жалост, мерки не бяха взети на време. И нека поне тази история на Ани Явор бъде наистина да даде гласност за войната, която гледаме всеки ден по пътищата, и да спаси просто повече животи. Чрез социалните мрежи майката на момичето се обърна към хората, които всяка вечер са на мястото на трагедията. С благодарност и молба. Нямаме сили да слезнем при вас, но ви благодарим от сърце и душа. И моля ви, не спирайте протеста, за да има промяна на закона за движение по пътищата и да няма други погубени животи. След жестоката катастрофа, хората от протестите се обърнаха към институциите. Следва да бъдат монтирани няколко камери за постоянно следение на скоростта, да се осигури една пасарелка. Нощно време задължително да работят светофарите. От столичния общински съвет отговориха, светофарите в София вече ще работят през нощта. МВР трябва да бъде по улиците, по булевардите, градът е раздиран от гонки. Те трябва да бъдат озаптени от полицейски палки, с глоби, с арести. МВР отговори. Не патрулите на пътя понякога, а добрата пътна маркировка, работещите светофари, сложените на място пътни знаци, сложените на място легнали полицаи. Те са тези, които спасяват човешкия живот. От полицията обещават нови 120 полицаи съвсем скоро да охраняват пътищата в София. Съдът остави в ареста 18-годишния Адриан Антонов, обвинен за фаталната катастрофа на булевард Сливница. Според експертиза, в момента на удара обвиняемият е шофирал със 101 км в час. Данните по делото показват, че Адриан е бил на 266 метра от пешеходната пътека, когато загиналите Ани и Явор са стъпили на нея. Според съдебния състав, макар и движейки се с превишена скорост, той е имал време да спре. Следи от спирачен път обаче няма. А в съдебната зала единственото, което каза обвиняемият, е, че съжалява и изказва съболезнования на семействата на загиналите. Минути след решението на съда, само пред BTV говори братът на Адриан. Той в момента е сринат така психически. Той има нужда от това да чуе, че в крайна сметка ние неговите близки сме до него в този труден момент. Карал ли е той по принцип с превишена скорост? Нямам такова наблюдение. Имало е перпендикулярно пресичаща кола, която следствието трябва да установява в кой момент тя е прекусила булеварда и по какъв начин това се отразило на видимостта на Адриан. Мария Габриел е кандидатът на ГЕРБ за премиер. Още утре след обед тя лично ще води преговорите с партиите в Народното събрание.
Политическият опит на 43-годишната Мария Неделчева Габриел е свързан с ГЕРБ. Тя е член на партията от самото и начало. През 2009-та Габриел става евродепутат, а 10 години по-късно вече е вице-президент на Европейската народна партия, част от която е българският парламент с ГЕРБ и ДСБ, участващи в коалицията Продължаваме промяната Демократична България. За втори път тя е български еврокомисар. В очакване на първите срещи на Мария Габриел в Народното събрание тази вечер възникна ново противоречие между първите две коалиции. След като според съобщение от ГЕРБ Продължаваме промяната Демократична България са приели поканата за утрешната среща, втората по големина коалиция поиска тя да се премести в петък. Срещата на парламентарната група на Продължаваме промяната Демократична България с Мария Габриел, първоначално насрочена за утре, се премества за петък, 12 май, в късния следобед в зала Запад, за да могат да се включат и лидерите на Продължаваме промяната Кирил Петков и Асен Василев. Ще очакваме представителите на Продължаваме промяната Демократична България утре в 10 часа в зала Запад на Народното събрание. Доколкото ни е известно, в София са съпредседателите на групата Николай Денков и Атанас Атанасов, както и Христо Иванов и Владислав Панев. Очакваме, че при 7 партии и 77 неправителствени организации има лидери, които са в България и могат да участват в срещата, която първоначално приеха. След отказа на ГЕРБ да променят утрешната дата на срещата с Мария Габриел, пред BTV от Продължаваме промяната отговориха, че остават на позиция среща в петък. А първите политически реакции след номинацията на ГЕРБ за премиер бяха разнопосочни. Така въпросът кой ще подкрепи правителство начело с Мария Габриел днес остана без отговор. Нашия мандат, кандидат за премиер, ще бъде сегашният български еврокомисар Мария Габриел. Мария Габриел изпълнява достойно задачата си на еврокомисар и до известна степен е изненадващо за всички нас тук, че тя е предпочела да приеме номинацията за премиер в първия мандат на ГЕРБ, който голяма част от политическите сили бяха изключително ясни в това, че няма да подкрепят, независимо кой е кандидата. Лично мнение не изразява. Очевидно е, че тази кандидатура не се издига, за да може да спечели подкрепа. Защо, господин Костанин? Ами защото Мария Габриел не е човек, който може да поеме отговорност за управлението на държавата. Да не изпреварваме събитията, да вървим стъпка по стъпка, с разум да вървим, с отговорност към проблемите на хората и на държавата и в диалог, аз мисля, че може да се намери онази необходима формула за тази ситуация, в която се намираме. Служи задачите, служи сроковете, тогава ще се разберем кой с какви министри ще участва в този хаос един месец, в който не знаят какво искат. Те не знаят какво искат. На малцинство ли, политическо ли, експертно ли, на личност ли, с първия мандат ли, с втория ли. Да се надяваме, че ще се състави кабинет на споделените отговорности, защото в един такъв кабинет трябва да влезат доказани, според мен, личности. А споделена отговорност означава, ако давате подкрепа, имате министър ли? Нищо не означава в момента, означава да те първа разговори по идеи, приоритети и политики. Тема с продължение. Директорът на Националната следствена служба и заместник главен прокурор Борислав Сарафов внесе искането си за освобождаване на своя заместник Ясен Тодоров. Изявленията на Тодоров в публичното пространство за атентата срещу Иван Гешев не са съгласувани с началника му, а по този казус информация може да изнася само наблюдаващия прокурор или длъжностни лица, на които е разрешено това, обясни преди ден Сарафов. А пред BTV Тодоров тогава отговори, че ако ВСС поиска неговото изслушване, той ще се защитава. България ще изпрати писма до евроинституциите, след като евродепутатът Андрей Ковачев и още 4 български граждани не бяха допуснати да влязат в Северна Македония на 6 май. Охранители и шофьор са били другите 3 българи, които не са допуснати да преминат границата заедно с Андрей Ковачев и Милен Врабевски. Информацията, която идва от македонските власти, е противоречива, казва външното ни министерство. Министър Кондов е поискал от посланника на Северна Македония у нас отговор на въпросите. Има ли черен списък с българи, които да не влизат в съседката ни и по какви критерии се определят хората в него?
изложената от тях теза, че господин Ковачев едва ли не е косвена щета на някакви други лица, които представлявали заплаха за обществения ред, е, меко казано, несъстоятелно. Междувременно днес секретарят на българския клуб в Охрид Християн Пендиков стана български гражданин. Българска лична карта и паспорт той получи лично от вице-президента Илияна Йотова на официално събитие в Гербовата зала в президентството. Припомняме, че Пендиков беше нападнат и пребит в Охрид през януари заради отстояване на българското си самосъзнание. Християн вече е български гражданин и правата и задълженията на всеки български гражданин стават и негови. Освен това, от тук нататък той се ползва с цялата защита на българската държава, както към всеки друг български гражданин. Чувството е по-спокойно, че мога по-спокойно да отивам за Македония, за Северна Македония, където им предстоят съдебни процеси. Знам, че ме защитава държава като България, когато ми предстои да отивам за Северна Македония на делата, където правилно получвам ежедневно заплахи за живота ми. Към новините от света. Младеж уби тинейджерка и рани 9 души при нападение в сиропиталище в Полша. По предварителни данни в дома е нахлул 19-годишен младеж, който по неясни причини е нападнал с хладно оръжие 10 души. Загинало е момиче на 16 години. Нападателят е местен жител, без криминално досие. По време на ареста е бил трезвен и му е взета кръв за изследване за наркотици. Това е огромна трагедия. Това са деца, които вече са пострадали по някакъв начин и сега са изправени пред тази трагедия. От самото начало на инцидента, децата са под наблюдението на психолози. Сръбската полиция арестува и бащата на 21-годишния Уруш Блажич, който миналата седмица застреля 8 души и рани още 14 в района на община Младеновец, южно от Белград. В дома на Радош Блажич са открити самоделна пушка и револвер, както и много муниции. Преди няколко дни полицията задържа и дядото и войчото на обвинения за масовото убийство заради притежаване на цял арсенал незаконни оръжия. След първия трагичен случай в Сърбия, когато 13-годишно момче застреля 8 съученици и охранител, президентът Вучич призова населението да предаде незаконно притежаваните оръжия. До днес на призива са се отзовали около 3000 души. Връщаме се у нас с тема, която следим в развитие. Министърът на вътрешните работи не е бил уведомен за акцията в дискотека, в която клиенти бяха обискирани и събличани. Как се случва, как се действа в такива случаи, Леда Виденова потърси отговора. Тук с ръцете в страни, с гръб и след това се съблякох с лице към тях. Александър е един от 400-те обискирани в дискотеката. Казаха ми събличай, нали, дънките, додолу ги съблякох, съблякох си тениската и единият полицай, нали, седна там. Бяха подготвили тук протоколи и само написаха името, нали, моето име и ме накараха да напиша нямам възражения. Едва ли не, съм бил доброволно претърсен. Персоналът определя действията на полицията като удар по бранша. За мен не беше проверка, си беше полицейски натиск. Според адвокат Пламен Бонев, колят обиск не е прецедент. Преди 2 месеца в друго нощно заведение полицията съблича клиентите. Тогава намират марихуана, амфетамин, кокаин и успокоителни. Всичките клиенти са съблечени един по един, карани са да клякат, да се разкрачват и така нататък. Тези действия на полицията са нормални, ако има данни за конкретни лица и трябва да се насочат само единствено срещу тези лица. Така, направено срещу всички, нали, на общо основание, прави действията на полицията абсолютно незаконосъобразни. След граждански жалби, Министерството на вътрешните работи е започнало 2 проверки. Министърът определи като противоречива информацията, която е получена от областното МВР. Аз нито съм разпоредил тази операция, нито бях предварително уведомен за нея. Това не може да става за сметка на правата на клиентите и няма да допусна да се засягат права неоснователно на граждани. Обещах както борба с наркоразпространението, така и законност действията на МВР. Полицията в Пловдив за сега не коментира до приключване на проверката, а в петък от заведенията излизат на протест. За BTV новините, Леда Виденова. Днес беше дадено началото на новото турне на Лили Иванова и музикантите от Ли Оркестра.
тримата се завърна на сцената първо в Благоевград. Концертът там ще се запомни с нови версии на песни, които примата отдавна не е изпълнявала на живо, като Събота вечер и Камино. Прекрасно! Много сме възхитени, очаровани. Въобще, като цяло беше страхотен концерт. Съжалявам. Развълнувана съм. Можете ли да опишете тази емоция? Емоция на любов, на признателност. Турне 2023 обещава 15 концерта в 13 града, а следващото голямо събитие, което предстои на примата, е на 19 май в Народния театър. Преди да се разделим, ви срещаме с създателката на Българознайко. Героя в детската книжка, в детската книжна поредица е обиколил целия свят и дори е излязъл в космоса с прословутата ракета Falcon 9 на Илон Мъск. Писателката Виктория Петкова ни разказва повече в онлайн поредицата «Жените на България» на сайта ни btvnovinite.bg. След като станах майка, за първи път се сблъсках с детските книжки и с тази литература. И всъщност темите, които на мен в семейството ми липсваха, нещата, които исках да разкажа на сина ми, свързани с българските традиции и обичаи, реших в един момент, че мога да взема нещата в свои ръце, да правя това, което обичам, защото го правих с удоволствие да преразказвам книжки, да измислям истории, да си спомням, да се връщам така назад в детството, за да се сещам за истории, за исторически личности, които са наистина добър пример за едно дете. На финала с любопитен сюжет от Пазарджишко село. Оказва се, че там живее най-търсеният преживен ерген у нас. Той е 3-годишен от традиционната българска порода калоферска дългокосместа коза. Казва се Джони и наскоро беше награден с грамота за най-дълъг косъм лично от заместник министър на земеделието. Вижте кой е Джони и как минава дните му. Пръчът трудно понася славата. В момента Джони е най-търсеният сексуален партньор сред козите. Джони е само по пъченето, няма никакви семейни задължения, всичко върши жените му, отглеждат на тяхните деца. Какъв тип женски предпочита? Шарени. По-едри. Младите пръчове в фермата вече така не го харесва толкова, колкото преди, докато беше красив, нали? Сега вече му завиждат. За да го спасят от женските, собствениците му са го затворили в отделен бокс апартамент с първата му жена и дъщеря им Жизел. Малкото козле е силно привързано към баща си. Тя се роди при него, така че те си заедно от самото раждане. И нормално, всяка дъщерята е закрила при баща си. Джони е спокоен и благ по характер. Има 8 жени и 9 деца. За BTV новините, Емил Кацаров. Останете със спортните новини. Кери Гунчева, спокойна нощ!